Аз се казвам Деян. Добре дошли в новото ми клипче. Днес ще играем на 900 купи с Грей. Ще се пробваме да го дигнем 1000. Да не остане. Почваме първа игра. Не с въпросителни знаци, както над 1000, бе. Тук има Buzz Lightyear, Buzz Светлина година, My Free Kill. Безплатно убийство, мале! Диди. Емс. Добре, и Емс я убиваме. 2 кила. Аз съм единствения, който е убивал. Мале този Спайк. Ела тук сега, Спайк. Така, нека те гони тебе. Спайка само ако го грабна с една кука е мъртъв. Е много лошо положение. Спайк трябва да го убие. Или той не е там. Не е там. Изпусна куката. Добре, хора, първа игра за сега доста добре изглежда. Да, робота при мен естествено. Какъв късмет. 2. Майко, само не пак. Не дай, не, пак се телепортирах. Имаше малък шанс. Първа игра, 8 купи. Втора игра, почваме. Как си спуснах куката на Едгар. Наистина някакъв късмет е. Точно където аз хода, робота се респалва. Това е, не знам, прекалено голям късмет. Ето е Микото горкички. Мерси, робот. Взехме втори кюб. Микото е свален. Така, махай се, бе, Мико. Махай се, бе. Мико. Тук нямаше какво да направя. Добре, следващата игра. Леона така го хващаме. Можеше да убия Buzz Lightyear. Сега не трябва да ме убива, защото аз не го убиха. Той ми е длъжник. Добре, Лилито не е тук. Взимам купчето.
О, не. Стю, моля те. Остави ме, Стю. Дърпам те. За всеки случай. Хоп, хоп. Така убихте. Защото много разбираш. Не, той ме бейтна с телепортера, защото аз застанах върху него, ама пак печелиме. Защо хората само ме канят, човек? Защото съм 85 000 за това, сигурно. Следваща игра. Тук има Леон. Трябва да го убием. Хващаме го с кука. Не го хванахме. Сега и така ще си не видим. Добре, така е оприма, така нещо и ти да направиш. Не, той сега си заредих супер и без това си е възстановил кръвта, нямаше смисъл да се боря за един кюб. Бягай, Лили, бягай, Лили. Трябва да пусне гаджета, ако се сеща. Аре бе, Лили, къде си са? Точно върху Франка. Горката Лили са, аз го дърпам, умира. Сега е опримо някакъв или ще ли скаче ме гърми. По спрейче, още едно такова готино спрейче. Кой е тук? Много ми е интересно. О, Бъс Лайтиер. Ела тука. Не. Ела. Майко! Добре, той е поне умря. 4. Още 1-2 игри и приключваме клипа. Аз съм обаче доста точен с куките. Не. Сам не ме пинчвайте, моля. Да, знаех си бъш. Да, естествено, че ще ме убие така. Аз проверих храста, той го нямаше. Следващата игра и може би последна или предпоследна. Добре. Би. Добре. Барли дано отиде за кюба, за да го убия. Мъртва би, как не умря. Не, би понякога е прекалено досадна. Барлито там ли е? Да, естествено, че ще е там. О, добре, убихме го. За малко си помислех, че ще умра от Барли, който ще бъде кошмар. Добре, топ 4, тъпия сърч естествено ни уби и последна игра.
Хоп, хващаме го с куката. Дърпаме, хоп. Да, 8 кръв, какъв късмет. Каква огромна късметлия. Получавам медал на късметлиите. И медал на късметлиите как го хващат Куки от Грей. Добре, този пичагата умря. Не, остави ме на мира. Мекче. Да не се опитва да се телепортва, Мега. Не. Да, атакувай Бъз Лайтйър. Много добре. Мале, той как умря, човек? Добре. Мек. Yes. Скачи ми на двамата така. Много добър плей. Точно в последната игра почнах да играя уникално просто. Добре, Шели. Ела тука, Шели. Бойнк. Аре, оприми, какво ще ми направиш? Аре бе. Оп, телепорт в роботчето. Не. Тук ако бях умрял, не знам. И добре, хора, това ще от мен. Чао и до нови срещи.